Искаш ли чрез speed dating да избереш с кого да отидеш на романтично преживяване от GiftTube? Да, здравей. Как си? Добре, ти как си? Много добре. Атанас съм аз, приятно ми. Александра. Приятно ми, Александра. С какво се занимаваш? Учителка съм по английски. Жестоко. А ти с какво се занимаваш? Музика. Коя ти е любимата изпълнителка? Много харесвам песните на Лили Иванова, честно казвам. Не, Лили Иванова? Да, една от нейните песни ми е любима, обожавам да я пея тази песен. Коя е тази песен? За тебе бях. Запей. Помниш ли моите сънища? В тях ти откриваше пътища. Пътуваш ли? Имаш ли някой любим спорт? Да, спортни танци, ходя на фитнес постоянно, практикувам ММА. Аз съм бивша боксерка. Това, което са ме питали, беше как заставаш в гард. Заставаме така. И после, значи, на мен водещия ми крак е левия. Следователно, като съм с левия крак, първо така, като застана така и съм Нали знаеш, първото впечатление е много важно. Точно така. А ти нищо не ми показал. Мога да се опитам да ти свира нещо, но нямам китара. Даже китара. Виж. Искам да чуя песента до край, така че искам да споделя този ваучер с теб. Ще се радвам и ти да го искаш. Искам го определено.